Християните почитат днес памета на свети пророк Еремия. Той бил страстен изобличител на пороците на сънародниците си и прорицател. Имена да е празнуват Мая Тамара, Ермен, Ерменко и женски варианти на имената. Свети Еремия бил известен с пророчествата си и 600 години преди раждането на Христос. Пръв проповядва неговото идване сред хората. Предсказал падането на Йодея под египетско и после под Вавилонско робство, както и разпиляването на еврейския народ по света при Навоходоносор. Книга на пророк и Еремия с неговите проповеди и предсказания, включена в Стария Завет. Българският народ нарича този празник Ермия и Ермия. Ирмин ден и Рима Зъмски ден. Обредите са насочени основно към предпазването от змии. В народните представи змиите излизат от своите леговища на свети 40 мъченици или на благовещение, а на Еремия използва и техният цар или царица. В Западна България срещу празника палят огньове, предскачат ги. Произвеждат шуми и заричат многобройни заклинания, с които целят да прогонят влечугите. На места в Южна България пък Еремия се тачи за предпазване от гръм и градушка.